Ще ви изброя няколко причини, поради които да посетите Република Бенин. Първо, безкрайни натурални плажове с прекрасни вълни и фин пясък с оранжев оттенък, наподобяващ парещото африканско слънце. Тук плажовете са наистина непокътнати и можете да се насладите на дивата природа. Също така, ако обичате да похапвате кокосови орехи, то в Бенин изобилства от кокосови палми. Но не това е причина номер 2. Вудо. Твърди се, че вудо религията произлиза от Бенин и оттам се разпространява в цяла Африка и в някои други части на света. 10 януари е официален празник на вудото. На тази дата се провеждат множество вудо церемонии и вудо ритуали в цялата държава. И на трето, но не на последно място, разбира се, савана. Паркът е дом на хиляди животни, като най-многобройна е популацията на слоновете. Тук живеят над 3800 слона, като разбира се има и всякакъв друг вид африкански видове, като лъвове, хиени, африкански бивол, крокодили и още много. Nous avons fait Tanieta jusqu'à Tanougou, c'est là où nous avons dormi, et de Tanougou jusqu'à Batia. Là, nous sommes ici. Et là, c'est une entrée. Et de l'autre côté de Tanieta... И разбира се, има още много какво да се каже за тази държава, но аз ще ви дам възможност да станете част от приключението Бенин и лично да се докоснете до този изключително интересен свят. Il a osu lele wa don so ne tinya jijan kwi.